Здравейте, приятели! Казвам се Дарина Бикерска, на 57 години съм от град Плевен. От януари 2014 година аз се присъединих към компания Ефемурал от Федерико Махора. Но преди това бях поканена на онлайн презентация през интернет, която изгледах и слушах с огромно удоволствие и останах в тази компания. Първият продукт, който аз закупих, е този течен перилен препарат с ароматна Дона Кана на стойност 13,30 1 литър. Направих го, защото имам чувствителна кожа и реших да видя дали ще реши моя проблем. Купувала съм прахообразни, течни, гелове от други компании, от други фирми, от магазин. Но не, явно там има съставка, която дразни кожата ми, защото след това се получава едно сърбене по моята кожа. Но откакто аз ползвам този перилен препарат на форакомето на Федерико Махора, аз нямам проблем. Аз реших моя проблем. Това за мен е един уникален продукт, който аз до този момент не съм се разделила. Благодаря ти, Ефемурал от Федерико Махора, за твоите създадени чисти продукти, не само на форакомето, но и макияжната козметика, която ползвам, и ароматните ти кафета, прекрасните чайове, които също съм ползвала и ползвам. Също така парфюмите са ти уникални, с невероятни аромати. Алоето и сега добавките, нитрокодито. Всички продукти са чисти, безвредни за нашето тяло и нашия организъм. Но всеки човек сам решава как иска да живее, здравословно или не. Но определено Ефемурал от Федерико Махора ти ще присъстваш в моя живот. Аз ще живея здравословно.